Слагай каската. Слагай каската да караш кончето. Айде де. Слагай каската. Каската, айде. Ще се снимам с каската, да. Слагай каската. Айде са, ди конче! Ди конче! Хайде, язди кончето. Айде язди кончето, да не ти падне каската, внимавай. Ди конче! Ди конче! Ди конче! Ма не може, трябва кончето само с каска. Иначе сега ще дойде милицията да ти вземе паричките. Паричките. Айде, слагай каската. Нещо ти тече с ополката.